Това е на следващия или на последващия ден, в който аз не можах да отида. И в момента наблюдаваме видеооператорските умения на Миро. И 200 пъти му обясних, че когато снима трябва да говори, но той не е говорил, затова сега говоря аз. Все пак, Миро, можеш да кажеш нещо, приятелю? За 2 часа редене на керамиди толкова. Еми, като за 2 часа доста добре сте се справили. Тук сега да издаме една малка тайна, че си имал и помощници, които не си ги заснел, за да стане интересно видеото. Но, какво такова? Подменил съм навсякъде винтовете. За кои винтове говориш, грам не мога да разбера, но както и да е. Завършил съм на 100% обшивките и водостоците. Браво, браво. Супер. Не са най-красивото. Произведение, сигурно искаш да кажеш. Изпълнение, ама... Произведение е по-добре. Такова е. Абе, много си е хубаво, ме някой питаш. На мен много ми хареса. Реално не съм виждал по-красиво това, което вас правя, но това е друга тема на разговор. Брей, че и скромен. Е, там са обшивките за комина. За обшивките за комина обещавам да ти помогна, приятелю. Тук ти е работи, утре ще си ги съберем. Добре. И тук е сложена обшивката. Тук почти целият процес го бяхме заснели. Как ще се фърляш от стълбата, докато ги слагаш тия обшивки? Или това е предната страна, може би не сме го заснели. Ама заснели сме го, ето е порточката. В общи линии. Ще се опитам утре да завърша. Но... Какво но? Ще видим. Няма какво да гледаш. Само ще се опитам. Айди, ще издам и аз малко една тайна, че опити, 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 една камара време и този покрив забатачи много-много време. Но пък стана много добре. Има малко, ама трябва някой да гледа отдолу и да ми казва. Аз съм човека. Дай ми да гледам отдолу и да ти казвам. Чекът са наредени е малко по-трудно. Грам, не разбрах за какво говориш. И той с малка косачка си коси двора. Майсторе, защо не правим клипове днеска? Гледаме човека, че си коси с малка косачка. И той е големия двор с тази косачка. Да. Тя даже му голяма за двора. Защото нещо не според нещата. Часът колко е, да видим. 1 час е. Ние дойдохме преди 1 час. Общо взето организационни работи сме пак до никъде. Ама кажи ти какво трябва да правим. Ето тук пише. Трябва да наредим керамидите на ония скат. Да обшим комина. Нареждане на керамиди, обшивки, довършване. Обшивките обшиване на комина. Ето виж. Обшивките, довършване. Нареждане на керамиди. Трябва ония скат да наредим с керамиди. Обшивка на комина трябва да сложим. После трябва да шпакувам комина, но не сега. Водостоците съм ги направил. Фазер трябва да сложим тук. Ей тук. На тези два триъгълника. Добре. Кой е то фактически този, който си рисуваме върху него? Да. Добре. Изрязване на шпилките. Те шпилките всичките де стърчат, трябва да ги изрежем, за да изглеждат добре. Аз там на укрепването съм ги изрязал. Това е бял кахър. Деретата, къде са уламите горе, трябва да се изрежат и да се наредят капаците. Това ли? Да. Това са ми заданията и ангажиментите към това обект, към момента. Добре. И силно се надявам да ги свърша много бързо. Да покажа сега на драгите зрители. Кажи на драгите зрители, че абсолютно всяко едно нещо ми е минало през ръцете. Не е дошъл някой да го направи. Да бе, е те нали виждат смисъл? Не, защото можеш да си викне човек да направи обшивките, примерно. Нали аз да се занимавам с други работи. Добре. Фирмата, от която купувам обшивките, предлага ти монтаж. Нищо не пречеше да ги викне и да ги монтират, но нямаше да ги монтират по този начин. Човека не искаше да ги монтират фирмата. Да. Искаш и ти да ги монтираш. Да. Водостоци, обшивки, улуци, всичко ми е минало през ръцете. Добре, дай да покажем. Забележки. Кажи сега. Така, всичко ето е много хубаво. Казанчето. По-хубаво от това никой не може да го направи. Добре, снимай му мен, защото аз съм малко по-грамотен. Виж, виж, забележи. Забележи е там. Чакай, то от тук не се вижда. Аз го виждам там. Как си го изрязал казанчето? Това искаш да покажеш, нали? Не казанчето, а обшивката там, където свършва лука. И понеже обшивката отвътре е бяла, даже съм му е бледисал, за да не се вижда. Нали, да не би и на очи. Абе, ти си перфекционист. Казанчето също съм го рязал аз на ръка. Бяха плътни казанчета. Кажи за те са водостоци и улуци. Водостоците са ФИ-100. Обшивката е 80-17 мат като цвят. Да, ти беше казал, че са някакви малкови. Затова е така шегрен, не знам дали се вижда. Но предполагам се вижда.
Цялата обшивка навсякъде е такава. Всички въстоци, да. Всичко е направено навсякъде. Ето лука как е скрит от обшивката, керамидите са скрити от обшивката. А казанчето как го изряза така? С шаблон. Всичко се работи с шаблон. Такова на око. Обшивка си отрязал, не снимай. Подрязал си една обшивка, наложил си я, начертал си и си изрязал с това. Не, взех една капачка и си направих картонче по капачката и изрязах по, по картончето, защото картончето се сгъва по казанчето, казанчето е заоблено. Аха, добре, добре. Направих си шаблон от картон и го използвах, за да изрежа от него по казанчето. Аз ти дадох телефона ти да снимаш, ти пак лап на паса и те обясняваш. Ей, биво, мамата. Знам, аз знам. Добре. Еми на мене ми харесва. Общо взето това, което виждам. На мене ми е право, изглежда ми добре. Това тук е един цял 13 метров ли беше този лук? 13 метров е, обаче в края има 1 метър парче и там в края има 1 метър. Ама то не бърка, то е след казанчето. Абсолютно, то идеята е, че за да спазим наклоните, трябва да го срежа лука, защото няма как да го сгъна. Единият да е така, другия да е така, нали? Единият да е така, другият да е така, да. И да го сгъна да е цял. В смисъл трябва да се отрежи. Дай да покажем керамидите на хората. Обшивката не са ясни. Ми не са ясни, защото... Добре, ако има нещо друго, което е важно да ви кажем... Ето ви сега от слънцето, понеже е ламарина и се получават едни такива гъвкави работи. Разширения? Еми да, каквото и да правиш ламарината, винаги се разширява и събира според температурата. Да, има много голямо линейно разширение. И реално, колкото по-малко винтове сложиш, толкова по-добре. Защото като има много винтове, се нагъва много. Да. И сега да видим... С керамиди как е? Вижда ли се с керамидите? Вижда се. Но трябва да сложим капаците, ще изглежда доста по-добре. Еми, нали ни затова сме тука днеска? Да, да. Да слагаме капаците. И реално, обшивката, идеята е, като застанеш странично, да не се виждат керамидите, а да се вижда само обшивката. Тука челно, където говориш. Да, да, като застанеш отстрани на покрива, ага. Нали, борда можеш да го направя по-нисък и като застанеш отстрани, да се виждат керамидите. Демек, това е търсен ефект, така ли? Да. Добре. Ето виж сега, от тука не виждаш керамидите, да, виждаш да. Само леко ръба на капака горе. Да. Ако го свалим, както ти казах, че ще го свалим, нали, за да не изглежда така, няма да се вижда и той. Да, да, да. Обаче ето виж сега как се нагъва цялата. Пекна е слънцето, да, виж как се нагъна цялата. Вижда, но... А като не я пече директно слънцето и стане хладно, се оправя. Това лично за мен е толкова бял кахър и толкова трябва да си на едно следващо ниво, че това нещо да гледаш сянката на, на капаците на обшивката на покрива ти, че не знам. Виж сега, аз съм... Моята идея е, че не трябва да си затормозяваш мозъка с такива работи. Затова не трябва всичко да е право. Оф, тот купи там, тот вина, тук с камаза. Еми, такова е. Малко му. Ето сега почнахме. Абе, тъпно черешата ти, докато направиш покрива. Тя че? Ще... Такова, ще изгние. Покажи черешките. Чакай сега. Ще откъстим една. Ето. Но сега ще подъборим. Има кефи как изглежда. Да, капака, сега проблема на Миро, че капака, къде ме пръста, бе? Още нататък трябва да е. А, да. Ето този... Ето го. Ето този капак, тук леко настърча. И сега трябва да изпили керамидата, за да може да легне в хоризонтална позиция. Да. Защото седи малко, като седно ще излита. Да. Еми, вижда се края. В смисъл, да, от събарянето, само да кажа, че в този канал и ще се опитам да сложа линкове. Ако не сложа, аз сложи ги ти в коментарите, да си има първи епизод събарянето, втори епизод градите, трети епизод, не знам какво беше. И това може би четвърти или пети епизод, в който ще финализираме. Какъв период направихме този покрив? Направи. 2 месеца и 10 дена. Това е пресрочили сме с 50% времето, нали така? Реално, 100%. Трябваше да стане за един месец. Да. Обаче имаше много... Саботажи. Да. Ясно.
Добре. Но като цяло има и доста работи, които не бях поел ангажимент да ги правя, но се наложи аз да ги правя. Да. Нали, имаме стени, имаме капители, имаме обшивки, имаме много работи, които искаш да кажеш, са извън договорката. Идеята се ражда по време на процеса. Да. Нали, хрумва му нещо, защо не го направим така и го правим, както при мен. Да, тук местихме лозичката, нали. Да. Ако искаш, може да застанем да видим другия скат, който не е нареден все още. А, да. Ами ни трябва да отидем от отвънка. Еми от отвънка. Така, тук имаме още малко керамиди. Капаците, които трябва да ги вкараме днеска вътре. И да ги качим. И да ги качим. И това тук е ненаредения скат. Това дърво не може ли да го отрежем? Пречи на гледката. Между другото, човек иска да го отрежа, ама нямам толкова свободно време. Да. Сега трябва да наредя до комина всичко. И един ред над комина, за да мога да правя обшивките. Защото само долната се качва върху керамидите, другите са под керамидите. Да. И вече мога да му отвия чаршафа. Добре. Той е с гипсов фазер ли там, както казваш? Да, да, това? С фазер. Този фазер е 12,5 мм водоустойчив. 12,5? Да. И тежи много. По принцип исках да сложа 10 мм, не водоустойчив, защото ще се шпакова после отгоре, ама човек каза, искам такъв. Човек и... е максималист. Да. Иска всичко да е... в общи линии. Да не пипа, докато е жив общо за това. Аз така добре неща. Да. Ами тук, където ми казваш, че обикновено като сложил амперия, изглежда mm-hmm. още по-хубаво, на мен е това много ми харесва. Значи ако стане хоризонтално, много повече ще ти хареса, вярвай. Не. Така виждам здравата града и ми е много хубаво. А, само да кажа, че часа вече 1:30, ние сме до никъде. Давай да почваме да работим. Ма ние за работа ли дойдохме? Днеска май няма да може да работим, само да кажа, че съм си легнал в 3:30. Примерно бях в колко? В 10:30. Да, нещо такова. Аз... после в магазина тръгнахме, в 11:30 тръгнахме от магазина, после забрахме, че накупили нещо. Съвърнахме пак до магазина за диск за керамиди. Да. После сетихме, че трябва да си купим нещо да едем и си купихме кафета. И общо взето няма да ни е най-продуктивна ден, но за каквото сме дошли, ще гледаме да го свършим. Абе, добре изглежда, да ти кажа, ама... много добре, много. Тук виж лузичката, преместихме, отрязахме. Да. И тук просто като влезеш... по-просторно тук, стана, много. По-просторно и много по-хладно, човек. Понеже е доста високо. Да, да, да. Защото, нали, не съм заварчик. Човека, знаеш какво ми вика? Аз му викам, не мога да заварявам, бе, човек. И той ми вика, не, ще ми го направиш. Ти ще го направиш. Да. И му казвам, не мога да заварявам. Да знаеш. И идва и гледа заварките и вика, що мога и че не можеш да заваряваш. Де са тази говори, защото ти показва заварките. Ама аз му казвам, че не мога, бе, човек. Да. Смисъл... има какво да се желая, но... да, ама стана. Стана, здраво е, да. Много е здраво. Нали? На фона, че не мога. Е, добре. Да. Доволен си от себе си. Представяш ли се, ако можех, какво ще ще? Аз му казах. Аз само не разбирам защо тези триъгълници тук трябва да ги сложим, но положение, че къща ще има изолация. Защото ще има изолация някога си и в момента това го дразни. Ага. Значи, просто е, трябва е там. На друго ниво, както казвам. Е, това трябва да се продължи тази линия така, да се изкопае мазилката, за да може да влезне фазера вътре на гредите. А, само на гредите? Да, да. Това надолу ще си остане... мазилката ще си остане, просто да, да ще я направим равна. Защото виж какъв зъп има тук. Да, да, да. Е, тази кал трябва да изчезне, е там оная мазилка трябва да изчезне. Аз това се чудих, аз мислех, че ще го пуснеш от тук по тази града. Не, трябва да сега стане разбрах, както е тук и да влезне вътре на нивото на мазилката разбрах, да стане. Разбрах. Евентуално, тук мисля, че ще можем да го подпъхнем вътре, но от този край мисля, няма, че няма да може. Да. Но това не е фактор. Okay, идеята е да се затвори дупката, примерно е там да ни се събират пиленца. Да, да, да. И да изглежда малко по-добре, защото, нали,
Тук сложихме OSB, за да не се вижда горния покрив, сега ще сложим тук фазер, да не се вижда и да си се раздели като помещение. Няма да изглежда, кой знае колко по-добре. И ако това нещо ти беше казал, че го дразни, можехме да я сложим, то тези три лъгунци можехме да ги сложим по-рано. Много работи можеше. Ама той после ме пита за... после нещата. Защо сложих рошав материал тук? Какво можем да го направим? И аз му казах, че той никога не ми е казал, че иска изгладен материал. Да. И сега е взел да си ги шлайфа малко по малко, ама той си от тях и може да си прави каквото си иска. Нали? Аз съм го купил материала. Това нещо е в момента в маниачаване. След 2 месеца никой няма да гледа нагоре да се чуди, що материала е рошав. Това е несериозно. Човека го дразнило, че имало косми. Добре, окей. Окей.